Новолуние в Водолей. Здравейте, скъпи приятели! С вас е йога треньор, констелатор и астролог Гергана Бръскова. Това видео е за всички прекрасни Водолей, но и за всички нас, тъй като на 10 предстои най-мощното новолуние на 10 февруари в събота и ще поставиме и началото на китайската нова година. На 10 вече ще празнуват китайците новата година, ние също ще празнуваме. Тази година китайската нова година навлиза в знака на дракон, на зеления дървен дракон, така че ние ще усетим мощната ян, мъжка енергия на дракона. Какво да правим в това новолуние? Сега знаете, всяко новолуние е ново начало. Така че, прекрасни приятели, това новолуние ще бъде много силно и мощно. Естествено за прекрасните водолеи, тези, които имат рожден ден, 10, 11, 12, 13, най-много ще ги разтърси. Също така, това новолуние ще даде ново начало на нашия живот във всички сфери. Дали в сферата здраве, дали в сферата любов, пари, кариера. Сега знаете, че в хороскопа всеки има знака Водолей. Сега естествено асцендент Водолей, луна Водолей, най-много мощното новолуние на 10, китайската нова година ще се отрази на знаците Водолей, на въздушните знаци, но също така ще се отрази и на всички хора на света, защото казахме, че Водолей това е новото време, новата ера, новите идеи. Така че, прекрасни хора, ако вие още се замисляте дали да се промена, дали е време това и ума да направя, просто вече нямаме време. Уран, планетата управител на Водолей, здраво ще ви разтърси и ще ви покаже новият път. Искате или не искате, промяната започва. Тъй като във Водолей ще бъдат много планети, Плутон, планетата на смъртта, парите, секса и на трансформацията, тази мощна планета също е в Водолей, така че искаме и не искаме, промяната вече е започнала и хубаво е всеки един човек наистина да насочи фокус навътре към себе си. Вижте във вашата карта къде точно се намира Водолея. Дали е първи дом, втори дом, трети, четвърти, за да разберете точно как ще повлияе тази енергия на вас. Сега при всеки астрологичен знак ще повлияе различно. Естествено, новолунието във Водолей, тук е целувката на Слънцето във Водолей с Луната във Водолей. Това е една прекрасна прегръдка, новото начало. Така че, знаете, винаги имаме ритуали в новолуния. Може да си вземете лист и химикал, може да си направите една тетрадка и да си пишете желанията, новите идеи, новият начин на живот, новият начин, по който се храните, новите мисли, които ще мислите, новия начин, по който ще говорите, може би новата работа, която ще започнете, новите пари, които ще получите, новите приятели, идеи, мечти, новите пътувания, новите групи, в които ще влезете. Може би някои от вас ще имат и нови учения и знания. Сега, приказахме, при всяка зодия ще се отрази различно в зависимост от там, вие кой знак сте и къде се намира при вас Водолея. Сега, който не знае, примерно, коя му е луната, кой му е асцендента, защото пишете ми на лични безплатно, знаете, всеки има 15-20 минути безплатна консултация с мен и не само за констелациите, но и на тема астрология. Ще ви кажа кой ви е асцендента, ще ви кажа коя ви е луната. Ако искате повече информация за това новолуние и изобщо за цялата 2024, може да си запишете час за хороскоп. Промяната започва, мили хора. Искаме или не искаме, навлизаме вече в китайската нова година в събота. Какво да направим? Моите съвети е да си купите една фигурка на дракон. Продават се в фъншуй магазините. Сега тук в Пловдив имаме фъншуй магазин на центъра. Даже една моя приятелка Мими го държи този магазин. Така че препоръчвам, вземете си, в София има навсякъде. На 10, когато е китайската нова година. Хубаво е вие да бъдете
облечени в червен цвят или в зелено. Богата трапеза. Просто празнувате нова година. Колкото е по-богата трапезата, толкова по-добре. Не случайно казахме, че това е много мощно новолуние и китайска нова година съвпада. Енергиите са много силни. Уран, управителя на небето, това е бога на небето, на астрологията, бащата на астрологията, така да кажем, покровителя на астрологията Уран. Със сигурност в тези дни вие ще получите много инсайти, много осъзнавания, много прозрения за вас, за вашия живот и изобщо как да продължите напред. За много от нас ще бъдат затворени врати, а за повечето ще бъдат отворени нови врати. Така че наблюдавайте в този ден как се чувствате, какво е вашето настроение, какви емоции изживявате. Спокойно може да вземете лист и химикал и да напишете вашите нови мечти, нови идеи, нови неща, които искате вие да получите от Вселената. Защото това е наистина много мощен енергиен портал, това е новолуние във Водолей и ще помогне на всеки един от нас. Благодаря за сърчицата, особено на прекрасните Водолей. Със сигурност ще помогне да сбъднат своите мечти. Знаете, че Водолей е много силен въздушен знак, който за Водолей няма невъзможни неща. Ето това ще се случва и в това новолуние. Няма да има невъзможни неща. Очаквайте неочакваното, защото Уран, той е като една светкавица, като буря. Изведнъж внезапно ще се случи нещо. Изведнъж ще дойде хубава новина, може би и лоша, или нещо хубаво ще навлезне в живота ми, може би ще пуснете старите неща и ще отворите сърцето, душата си и живота си за новите неща. Материален успех ще има много за козерозите. Водолей ще насочат фокуса към своя ум, своите идеи, към своето тяло. Стрелците ще имат много връзки, приятели, отношения с братята и сестрите. Тук е трети дом, пътувания, знания, учения. Скорпионите четвърти дом ще попадне това новолуние при вас, прекрасни скорпиони. Тук може би ще работите върху вашия собствен дом, премествания, отнови намествания, обзавеждания, някакви нови идеи, нещо свързано с вашият роден дом или може би ще посетите родния си дом, ако сте далече. Следващия знак, везните, попадат в пети дом това новолуние, така че прекрасните везни, тук срещи с децата, може би забременяване при някой ще има, голяма хубава новина, любовта, тук е творчеството, любовта, може би ще ви дойдат творчески идеи как да изкарате прекрасни везни, нови пари, може би от вашето хоби може да го монетизирате. Следващия знак за прекрасната дева, това новолуние във Водолей ще попадне в шести дом, домът на здравето, домът на работата. Отново девите ще имат много работа, ще обърнат фокус на хигиената, на чистотата, на работата си, ще бъдат затрупани, така бих казала. Седми дом, прекрасните лъвове, може би ще срещнете вашият брачен партньор, човека, който ще сключите, може би ще имате нови бизнес партньори, с които ще работите. За рака трансформации, огромни трансформации очакват зодия Рак. Също така, това, което можем да кажем за въздушните зодии, близнаците, Водолея, везните, при тях най-много ще се отрази мощно така това новолуние в Водолей, така че всички въздушни знаци със сигурност ще променят своите идеи, ще дойдат нови идеи. Меркурий, планетата на ума и интелекта, също се намира във Водолей. Плутон е във Водолей, Слънцето ще бъде във Водолей, Луната във Водолей. Виждате какъв стелиум, колко много планети ще има Водолей, така че наистина ще бъде съдбоносно така събитие това новолуние и ще се отрази
отрази на абсолютно всички знаци. Овена за Телеца. Телеца се пада 10-ти дом, мисля, че точно така. Телеца ще са свързани с работата, с кариерата. Близнаците 9-ти дом, пътувания, учения, знания. Овена ще се падне в 11-ти дом, това новолуние ще има нови връзки, нови приятелства, нови осъзнавания, нови идеи за работа, нови инсайтове. И прекрасните риби, новолунието във Водолей ще бъде в 12-ти дом, това е вашия дом, където ще се почувствате много добре, това е вашето място, връзка с душата ви, със себе си, с вашите най-съкровени тайни, мечти и сънища. Така че, прекрасни мои, очаквайте това невероятно пълнолуние в Водолей на 10 февруари, когато ще изригне така мощна енергия, в която ще празнуваме и китайската нова година. Тези, които искат личен хороскоп, пишете ми на лични съобщения или се обадете на посочения телефон. Може да си напишете час за хороскоп, може да получите и безплатна консултация 15-20 минути, за да ви кажа няколко бързички неща специално за вашия хороскоп. Също така може да получите безплатна консултация с констелация за 20 минути, независимо на каква тема. И имайте на предвид, че сега в това новолуние ще промените много неща в живота си. Може би е време да промените обкръжението си, работата си, партньора си, да сложите край просто на всички неща. И не се страхувайте да започнете нови неща. Не се страхувайте. Днес имах 2 констелации, в които просто обяснявах на дамите, че за да започнем нещо ново, ние трябва да оставим старото зад гърба. Да не гледаме назад към миналото. Вчерашният ден вече е свършил или предишните години вече са изтекли. Знайте, че и мъдреците в йогата ни учат точно това. Да живееме осъзнато тук и сега. Използвайте максимално вашите ресурси. Ресурса време ви е най-ценният ресурс. Не си пропилявайте времето. Насочете фокуса към себе си. Работа, трансформация, промяна на себе си. Какво искам аз? Кой ще ми постигне това, което аз искам? Кой ще ми помогне да постигна моята мечта? Как да постигна моята мечта? Как да разбера, че съм постигнала моята мечта? Какво ми трябва да постигна моята мечта? Тези, които искат да работят заедно с мен, да ме изберат за ментор-коуч, може да си купите менторската програма и да започнете да работите с мен. На хиляди хора съм помогнала като йога треньор, констелатор и астролог. В 14 години преподавам, практикувам йога и констелации. И знаете ли, много хора си промениха живот точно в личните сесии. Сега 8, 9 и 10 март ви каня, ще има зимен йога лагер, където ще има констелации, групова констелация с заместители, ще има йога, ще има минерална водичка, басейни, но това ще го говорим 8 март, там ще си говорим за женската енергия. Сега за февруари казахме 10 февруари, мощното новолуние, китайската нова година и следващата седмица това е денят на влюбените. Но когато говорим за любов, нека не забравяме, че най-важното нещо е любовта към себе си. Всичко идва от нас. Когато ние обичаме себе си, когато ние цениме себе си, когато ние избираме себе си на първо място, тогава ще ни избират и партньорите, и колегите, и децата, и родителите, и приятелите, и целият свят ще ви избира. Когато вие започнете да избирате себе си. Възползвайте се от мощното новолуние, запишете си час за хороскоп или за констелация, за да поставите вашето ново начало и да започнете вашият нов живот. Няма как да бъдете успешни, ако вие не сте отработили на 100% отношенията с вашата майка и с вашия баща. Хиляди пъти ще повтарям, че успеха гледа през очите на майката. Майката е най-важният човек. Така че ако искате да имате любов, здраве и успех, започнете констелация с майката. Ако все още нямате любовен партньор, наближава 14 февруари или примерно привличате партньори, но не може да задържите партньора във връзката. Изобщо, каквато и да е дилемата, темата любов, работиме констелация с майката. Майката отговаря за лявата част, женската енергия и днес обяснявах на една дама какво е женската енергия.
Женската енергия, знаете, е противоположно на мъжката. Мъжката е плюса, женската е минуса. Ако мъжката енергия е активност, женската е покой, спокойствие, пасивност. Ако мъжката енергия е слънцето, женската енергия е луната. Ако мъжката енергия е бялото, женската енергия е черното. Ако мъжката енергия е високото, върховете, то женската енергия е дълбокото, тъмното, влажно, мокро, спокойно. Лявата част, ляво е женска енергия, дясно е мъжка енергия. В констелациите е по същия начин. Зад лявото ни рамо стои мама, а зад дясното ни рамо стои татко. И когато вие се почувствате самотни, когато усещате, че нямате кой да ви подкрепи, аз съм насреща да ви подкрепа. Може да си направите една много бърза и лесна практика, която аз давам на моите ученици винаги. Примерно поставяте се за цел да срещнете вашата нова любов. Ето на това новолуние, примерно, заставате, хубаво се облягате така на стола на гърба, протягате лявата си ръка и казвате: зад мен, зад лявото ми рамо, стои мама и майчиния ми род и ми дава сила, енергия и благословия да вървя напред към моята нова любов. А зад мен, зад дясното ми рамо, стои татко и бащиния ми род и ми дава сила, енергия и благословия да вървя напред към моят нов живот. И аз вървя напред. Ставате и правите няколко крачки. И аз вървя напред към моят нов щастлив живот, там където срещам моят нов партньор, там където съм обичана, желана жена. Направете я тази практика най-елементарна. Може да се облегнете на стола, може да се облегнете на стената, да усетите опората зад лявото си рамо на майката и майчиния род, зад дясното си рамо. Това е една много хубава моя малка практика от моите констелации. Има много хиляди практики, с които вие можете да отработите родовите травми, да създадете нови невронни връзки и да поставите начало на вашия нов щастлив живот. Обичам ви, обичайте си и вие прекрасни мои. Очаквам ви, пишете ми на лични или се обадете за хороскоп или за лична консултация с констелация. С вас беше Гергана Бръскова, вашият йога треньор, констелатор и астролог, вашият ментор по личностно развитие. Целувки и до нови срещи! Чао, чао!